сега в първия срок. Брат, че там издържали теста за там първи клас, ама за втори. Нещо, имаш някакви проблеми изглежда. Ама с уринирането ли, с какво имаш проблеми? То ми батиса, брат, всеки ден гейчета. А пък аз се чуя, нали, че защо са безсрочно такива. Красивко, аз ще да почна и тебе, няма само и ти да ми се смееш. И сега аз като почна и тебе, просто няма да оставя. Няма да се смееш, Дима! Да, бе, ще те дам. Теб няма кой да те давам, искам те на живот. Ти би да ти приказвам и ти е през Хануса. Аз съм се взел ренде от Италия. Да. Съмнява ли са някой, че не съм ли си взел ренде? Ако някой не ми вярва, ще му го покаже, някой иска ли да му го покаже рендето? Попитах нещо, отговор искам. Аре, Милин, аз какво съм ти купил, бе? Там една кутия съм ти я купил. Аз не пуша такива лики цигари, ама ти ги пушиш. Брато, с тая голяма глава се развали на майка ти точката. Това беше доста оригинално. Доста оригинално беше, евала, брат. Печелиш дъвка с косъм. Пушиш ли джойнт? Не пуша джойнт. Значи майка ти пуши, може да се ориентираш това към нея. Какво? С джин има? Какво? Чакай му. Джин думаш, ще ги дръпи. Не, бе. Ти не знае кой е това. Брат, ти си ходил прав под маса, аз като съм пушил джойнт. Предал мръсен полен. Кой си ми носни? Това е нещо доста непрочетено от никой. Имам чувство, че си го написал от планетата Касиопея. Връзнатата, джакуцата, макоджита, брат, това е нещо извън земя, ще си го запомня, страшни мисли изказваш тук. Ще ти наема на работа. 2-3 дена после е обратно плечак. Да, аз само едно запомних от това, което написа. Само едно запомних. Че най-сетне ти си призна, че си мален дозен гей. Това ще го призна поне и ева да си давам. Поне си го призна. Да еба такива като тебе анални царебо. Ето виж, пак макар с това да мисля, какви са тия неща, да пишеш, бе? Дай на български, бе. Сега да правим на интелигентни, ще ти долу там и ще дърпам още честно. Анални, какво? Какво е това? 3. Така ще ти дърпам още аз пък лично, ако да вида. Е така, като ти взема ухото, и тъй като го смачкам, и като го извия, и като го настъна нагоре, и ти бие един в бъбръка, и ще викаш, татко, майко, росли са ми. Ще да си бърка в носа, ще играе шамара. Свинкс.
ханша за тези честни. Мазна ги, че мършал. Знаеш какво? И аз се обърни, че там нещо мешава това. Тя се обърни малко. Виж си там това бутилката. Виж си нали, бутилката с минералната вода. Виж си бутилката с минералната вода, пада ли? Абе виж си бутилката отзад не. Абе бе, бойкина, виж си бутилката там отзад, ти казах ли? Пада ли? Значи ти се съмнееш на майка си, дето е погълнала толкова много сперма от циганския квартал в София. Еми, че тя е нали за базикне човек. Ма тя трябва всички да им се подиграват и виж какво си там излязва едно филмие, бе. Аз ти предлагам първо да се пострижиш. Виж както аз съм се постригал. Ако се постригиш така, ела брат. Аз ще ти дам машинка да ги. А освен това машинката, виж какво ще дам още. Е така хубавичко да се намажиш и да лапнеш хуя на баща си. И след това да го питаш татя как беше и да ми цъкнеш едно телефонче да кажеш плешивец много готино ми беше и аз ще те призная за пич тогава. Брат, ама не съм ти брат, ама не съм ти там душмани. Обаче ако прасна майка ти, ще ми е гадно, защото жената какво е виновна? Значи тя е искала, тя е желала като дете, искала да има семейство. Всяка една жена я очаква тази съдба, да е майка. Значи тя няма вина. Но ти се проеба и много лошо впечатление правиш това на майка си. Ако може би обърнеш нали, резбата, подходиш към жените там адекватно и покажеш нали, на мама там и на тата, че си имаш приятелка жена, по-скоро тя ще е щастлива, отколкото да си сега в момента някакъв си гей, който търси пишки да лапа. Това е гадно между другото. Трябва много сериозно да се замислиш за това, което ти казвам. Виж отиди на психолог, ако не искам да се допиташ до мен, ама сигурно, защото пък и не те чета. Просто трябва да се замислиш откъде произхожда твоето желание да си ги. Значи, ако те е тормозил, нали, баща ти и майка ти е била някакси по-баластна на тебе или си дете на разведени родители, значи нещо е куцало в семейството. Искаш съвет от човек, но ти си се затворил в себе си и си потърсил утехата в хуя. Значи не е лошо това. Но аз го намирам за доста перверзно от твоя страна, защото ти си се облегнал на хуя. Ами не си се облегнал. Исках, между другото, виж как ми дойде, исках да ти се оригна в устата на си ми преди екрана. На следващия път, ако ми дойде, ако си предмеш, аз ще се оригна в устата си. Искам да потърсиш помощ, между другото. А ти се нуждаеш от такава. Ти наистина се нуждаеш от такава и самия, нали, твърди, че нищо добро не се очаквате